Брекетите и алайнерите са подходящи за всякакви възрасти. Когато ме питат, често казвам на моите пациенти, че във всяка една възраст могат да си подредят зъбите. От друга страна, няма такова понятие като твърде рано за ортодонтски преглед. Профилактиката на вредни навици и лечението на определени деформации може да започне още в най-ранна детска възраст, още преди началото на смяната на млечните зъби с постоянни. По време на ортодонтския преглед детето свиква с обстановката в кабинета, а специалист-ортодонт следи развитието на зъбите и дава сигурност на родителите, че при нужда от лечение то може да бъде започнато в най-оптималния момент. Когато се налагат брекети, не трябва да се притеснявате от това, че увреждат зъбите. Зъбите се увреждат от плаката и бактериите, които я обитават, не от брекетите. Те създават условия за натрупване на повече плака и затрудняват почистването, но не го правят невъзможно. При отделяне на повече време за ежедневната орална хигиена вкъщи и редовни професионални почиствания, брекетите не водят до повече кариеси на зъбите. А ако искате да сте в крак с последните иновации, алайнерите са също една доста добра алтернатива на брекетите. Свържете се с нас и заедно ще вземем най-доброто решение за вашата усмивка.